Струваше си времето и нервите, които изхабихме да го организираме празника. А какво носят едни такива сбирки, събори за по селата? Вижте сега, хората излязаха на центъра, видяха се и най-важното, дойдоха много хора, от които са излезли от Макарополско, живеят в Шумен, Търговище. Като слънце грее златна, баницата е невероятна. Гледа дядо, гледа баба, изненадата на мама. И с усмивка на лицата всички чакаме щавата. Вече разгледахте кулинарната изложба от разнообразни баници и пити направени от срещните ръце на жените от нашето село. Но те могат не само баници да правят, но и да пеят. За една тава 300 мл. Вода, в нея слага чайна лъжичка сол. Меси са меко тесто. Прави се на топки. Абе желание да я направиш. Другото. И сега ще сложим и три питки така подред и ще сложим сиренцето. Сиренцето. Ето. Много лесно. Хайде, пляскайте, аплодирайте ги, трябва им помощ, поощрение! Хайде, кой е? Браво, имаме победител! Знаете, на Макарополско събора беше на Димитров ден. Чествахме го на 7 ноември. И то тогава беше почивен през ново време. Сега на 26 октомври е Димитров ден. Всяка година в църквата отваряме и правиме курбан. И посъбират се хора. Но и трябва да се мисли, може би, да ги съчетаем и две в едно. Любовь.